ЧЕЗ Електробългария публикува цените на електроенергията, приложими от 1 октомври 2020 година за бизнес клиентите, които до 30 септември тази година не са сключили договор за доставка на електроенергия на свободен пазар. Новите ценови продукти, разработени от дружеството, осигуряват справедлива цена за всеки стопански потребител. ЧЕЗ Универсал е предназначен за клиенти с еднотарифно отчитане. ЧЕЗ Баланс, ЧЕЗ Стандарт и ЧЕЗ Нощ Плюс са за клиенти с двойно и тройно тарифно мерене, в зависимост от потреблението им в различните часове на денонощието. Цените в различните видове продукти са съобразени със спецификата на потребление на съответния обект и отговарят на изискванията на бизнеса за оптимизиране на разходите за електроенергия. В тях е включена стойността на закупената на свободен пазар електроенергия, както и разходите за балансиране на потреблението на клиентите в стандартната балансираща група на ЧЕЗ Електро. Подробна информация за цените, определени в продуктите за клиенти с типови договори, е налична на корпоративната страница ЧЕЗ БГ, секция цени, подсекция за доставка по свободно договорени цени. От 1 октомври 2020 година, съгласно промените в Закона за енергетиката, всички потребители на електроенергия за небитови нужди излизат на свободния пазар. Списък с клиентите, за които се отнася законовото изискване, е публикуван на сайта на дружеството.